И здраво хора, аз съм Мистер Хари ТВ. Днес ще снимам клип на Майнкрафт. Да, това ми е новия скин. Не снимка. И ще играем в един креатив сервер и искам да ви кажа, ако сте се чудили дали да вземете мишката, която правих ревю вчера, вземете, аз съм много доволен от нея, добре е. Така, да почнем. Значи, бар, френч, охраната. Ще направим паркинг и ще го оголемим. Добре, значи, внимание. Има охрана. Жива музика в петък вечер. Затворено в ремонт от 5.6.2017 до 7.5. Добре, тук малко съм объркал пътата, маре. Окей. Влизаме вътре. Кажете в коментарите дали ви харесва или дали да продължат да правят упорици. Бар. Нали, тук е това ще бъде нещо като пиене. Нямаше какво друго да измислят. Тук за джемове ще бъде. Тук, нали, масичка се сядаш. Долу е клозет, така наречено. Слизаш. Мишката отваряш. И си вършиш работата. Женската е една. Забравих да покажа талисмана Пращчо. Пращчо. Добре. И сега ще ви покажа смисъл кое трябва да почнем да правим с вас. Някъде тук трябваше да се пада. Да, ето това всичкото пак ще бъде част от заведението. Колкото и да се мъча, ще бъде. Нали, искам да бъде така. Значи да извадим материала. Значи това и това. Снимам от Bandicam. Знаете, може по 10 минути и просто съм като да гледам дали снимам или не. Ако видеото стане твърде дълго, може да направя втора част. Тук пода ще бъде по-симетрично. Е така шума. Не знам дали искате да гледате как правя пода. Обаче пък да знам. Майко. Видях нещо. Трябва да го измисля по някакъв друг начин да го направя по-лесен. Това го стане, защото или пък не, стената ще бъдат вътре. Значи, знаете, моята втора най-любима игра е Майнкрафт. Първата е CSGO, втората е Майнкрафт, нали? А третата е CS 1.6. Да, аз съм фен на CS-а. Ако не го знаете, снимал съм клипове на CS. Киф ме играта, обаче в момента не разполагам с много добър компютър, за да играя на много мощни игри, нали? Извинете ме, ако снимам на Майнкрафт и на CS на 6 на такива игри. Просто не разполагам с мощен компютър. Доста съм изпаднали абонатите, преди бяха 17, сега са 13, както не съм снимал. Вече ще се старая поне да има всеки ден клип, защото все пак е лятна ваканция, поне за мен, за някои хора още не е. И пишете, нали, в коментарите, ако изобщо някой ме гледа, да пише в коментарите дали искате да продължа с тази полиция или да почна да измислям други. И за Clash Royale имам вече 3 легендарни.
Не съм снимал, защото не ми се снимал, пък и програмата, с която снимам от телефон, се прецака нещо. Кога ще дава съм 8 арена. Имам сега един Giant Chest и 3 Golden честа. Не знам дали да правя често опанинг. Защото много често е. Не съм много хубави тези честа, освен Giant честа. Ама ще видя дали ще преценя. Относно за фейскама, когато ми се снима примерно за фейскам, може да снимам, обаче когато не, няма. Сега 10:40 сутринта, аз станах 9:10 някъде. И не съм надаскал, защото аз вече завърших. Просто, значи за другия клип май ще трябва да говоря с някой, защото сега в момента се чудя за какво да говоря. Обаче пък почти съм го направил. Така от време на време, значи ако снимате с бандикам и не сте го купили като мен, ще е по-добре, съвет от мен, нали, ще е по-добре да поглеждате. Той има червени цифри в клипа, не се виждат, обаче ще ги виждаш. Добре, тук малко трябва да почистим. И ще направим това, не знам, мисля в другия клип, ако има изобщо такъв, да го обзаведем. Ще направим, само ще го направим и ще такова. Няма да го обзавеждам. Защото аз първо тук ще нещо от продължение на бара, обаче трябва да го измисля. Ще трябва да го правя това и извън кадър. Защото, знаете. Значи, много ме е яд, че не си купих бандикама, когато можех. Миналия ми рожден ден за 9 януари. Имах 80 лева точно да плата, обаче не ми се даха много пари тогава. И без той, колкото да не са ми се давали, трябваше да го купя, защото в момента се мъча като OBS. Самата програма много бъгва на моя комп. И ако питате какъв ми е компа, Acer, не е Acer Predator. Нали, не е много силен, пак казвам. Инвестирам на слаби игри. Ще почна да събирам пари за някой по-хубав компютър. Лаптоп, защото аз в момента снимам от лаптоп, което за мен е по-добре в момента. Защото по компютър трябва да пръскаш повече пари, отколкото по лаптопа. Смисъл, компютър, клавиатури, монитори. И относно стримовете, имах един стрим, който беше много гаден, с Алекс Пробеге бях. Се говорихме по скайп. Много гаден. Много. Нищо не стана, аз го спрях. Но и съм предложил дружество на Desktop BG, забравих да кажа. Да видим дали ще приемат. Дано да приемат, ще има пълно код. Але тук навън трябва да го поправя, на друг епизод ще бъде. Тук не знам, ще сложа други неща, ще махна табелите. То още не сме в ремонт. Тук, нали, за живата музика, човек, който ще пее, идва тук. Или пък нещо това, ще го махна. Защото не е много яко. Столно слаб. Този сват съм го направил просто за да... Сега така за кеф да си играя. Не. Да ми. Просто...